Къде сме това? Христос възкресе! Ще се видиш много добре. Не, само мен да ме. И тебе, всички. Общо така за... Ще се види как селото се оживи. Христос възкресе! Истина възкресе! Ще се видиш утре в YouTube. Къде, в кои новини? YouTube. YouTube. Айде, Кито, Айде. YouTube. Светланка е домърдя ли? Комунистка, бе. Тя не ходи на църква. Не ходи ли на църква? Не. Да, затова се очудва. Значи преди ходехме в Чеканчево сме ходили. Първи и той. Преди сме ходили в Чеканчево пеша. Ма преди 30-40 години. Не. Бяха живи лелите ми там всичките. Тук беше, това село беше комунистическо много. Да, бе, имаше надписи по стените. Чакай, той прави репортаж сега.